Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 трансформиращи състезания. По принцип днес трябваше да кача на супермаркета, но защото видеото е адски дълго, а пък нямам време и затова го отлагам за утре, така че утре може да очаквате на супермаркет симулатор. Преди да започнем с състезанията, ако желаете още такива епизоди, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. А сега ви оставям с видеото и пожелавам приятно гледане. Айде да побръмчим малко. Търпете губи, направи ги мазало. Даблото ми! Нали, понякога пръста отказва. Не, аз вече не мога да нацелвам това. Знаеш как ми се заклеш от даблото да го натисна? Айде, успех! Благодаря на теб. Полетя да че скоро стрим. Не мога да тръгна. Дижи. Защо? Ами натискам W и то не работи. Тръгна. Браво, нова клавиатура, монстър е. Ми май ще трябва. Просто да си беше казал, че не ти се състезава. Пич. Ето бе, да стигнах ви. А, браво, браво. Първи трансформ. Така, да видим какво ще получа. Инфернус! Инфернус! Ого, дойде и контакта. Красота! Гей, да не те пипна аз, че... Контакт ще ти дам. Мине, Василе, друг ме пипна. Удари ме! А, чакай, забрах, че сме на контакт. Шофьор ми вика. Ох. Той съвсем леко ме пипна, обаче достатъчно колата ми, за да не мога да завия от скоростта. Няма нещо, което мразя повече от това някой да получи мотор на най-доброто място за мотор. Аз да съм със супер кола. Нали? И да гледам как съм с по-доброто нещо, ама просто той е с по-маневреното и няма какво да направя. Я да видим сега. Итали! Итали! Какво става? Добре. Има скокове тук, внимавай. Чакай, ти си напред ли бе? Дори съм. Ау! Топория получава божествени работи. И аз? Но съм пети. Ето го момчето, което ми направи... Не, Итали, Инфернус! О, този завой го взех много лошо. Този завой го взех много лошо. Айде, Инфернус! И ти ли бе? Ама по-хубаво си това. Аре, аз съм с ужас. Уинзор. Алелелелелей! Той май се завъртя и какво стана? Първо както зацепих човек, удари го нарочно отзад на... Ето е кармата! Не брат, кармата наистина съществува! Майната ти! Какво получи? Не получих нищо. Забих се в някаква кабинка. А, what? Не смисля, че се чупи. Не, те някои неща се чупят, просто бъгват и не се чупят веднага. Не знам, така се щупи, че ме завъртя на куче. Така, ето го и трансформа. А, той получи карма някаква. Взе лоша кола. Той аз не съм с много хубава. Ама за теб лошо. Какво караш? Виждам, че си много напред. Охо, той може цяло обиколка. Ардент се казва Ардент. Ардент е добър. А, добър е. Аз съм с нещо много хлъзгаво. Васе, съжалявам. Това само хубаво. Де сте взе? Бах ти мизерника. Рокетволти, кайде. Не снимам, не, сега така го приемам, защото получавам добри неща, защото не снимам. Да, нали? Аз съм с Уилърд. Монстъра лети напред. Еми, по-добре да не знаеш. Вдигам 150. И тука на бабуните до 160. Айлаген, който е запил на 150, не мога да дигне повече. О, да, това на магистралата е болезнено, като си с нещо... Не само на магистрала, човек, навсякъде. Е, на завой си добре? Да, на завой, ако си на село. Третия, четвъртия и петия са зад мен, между другото, и те си взимат слипстрим. Оле, тоя с Цербер единия. Не подценявай Цербера. Да, не го подценявам, бърз е. Не случайно е в топ 3. Така да е, топ 5 по-скоро. Не, брат, на смяната получих тоя стария контендър, дъртофелник. Оле-ле, ай сега един мотор ми дай, моля ти си игра. Третия ме настига бясно, но аз с този бокучарник вече 15 часа карам, минаме, т.е. мотор, с какво си? Какъв е този мотор? То зеления ли е с мотор? Не, син. Зеления е с такси. Бавно, не, ти колко си напред?
пак Уинзор! Защо получаваме не същи? Ай, той получи нещо много бавно. Не, това е един военен камион получи. Сега па другия получи мотор. Само аз. Първите три коли ми бяха супер и по-натам се наиграх. Е любимата ми кола за каране със скорост. Gauntlet. Това е най-доброто нещо, най-реалистично я усещам нея. Кога на скока забавяме. Ти хубаво го усещаш, ама аз не усещам подиума. Леле, ти колко си напред, леле. Как се, защото много говоря. А така, най-после. Много говоря, обожавам да говоря. Мъквай и не говори повече. Тос пък. На себе си говори. А. Давай, набирай. Здравей, монстре. Тука ще моля да те разстигна. Аз на сезонното на планета се пречуках на куче. Защото много говоря колко обожавам да карам колата и оцелих някаква гадна бабунка, брат, и така се преметнах. Оле, тук ако ме ударят! Добре. Абе, това колко е дълго стига, бе, дай си ми победата, не ми рискувай първото място, игра. Не, идвам, айде! Наши новини, нещо стана с... и Shift и W. Двата най-важни бутона за това, като ги натисне и се забиват долу и си остават. Това е страхотно. Трябва ги натисне по 4 пъти, брат, за да се изправят отново. Давай, настигаме втория. Спечели. Какво получи, бе? Пате, какви коли получаваш ти, бе? Как е възможно ента ти да получиш? Как е възможно ти да получиш... Виджиланта ли получи предния път? Не. Не помня. Оле, хлъзгаво е. Не, ти си твърде напред с тази кола, няма как да те настигна, аз ще се боря с втория. О, не, какво става, какво се случва? Какви са, че супер коли са супер коли? Пак ли получи нещо? Сега ще го получи. Какво? Друга супер кола. Еми добре, ние тука с втория... е време да видим кой ще го изяде. Познай кой го изяде. Той получи Инфернус, а аз получих Контендър. Ай, аз бях с Контендър. Брат, какво става? Да не би да са пусали 10 коли и просто да се редуват те. Ми не знам, той получи готиня Инфернус. Дари се някъде. Казах му да се удари на той, аз се ударих. Е, аз съм трети. То няма кой да ме мине, аз съм доста напред. О, Санкинг. Господин Санкинг. Не бе, това е, не е ли контендъра? Може да се обърках. Се тая! Ей, GG. Мога ги бъркаш. Напрегнах се просто. Айде, успех този път за мен. Ти спечели едно. Аз зависи от теб. И от късмета ми, този път няма кой да ме блъска. Е, ако караш добре, топ 3 ти е... Аре, топ 5 ти е подсигурен. Знаеш кое забелязах, че... Да, забелязах, че на клиповете карам по-лошо, отколкото на стримовете, не знам защо. Знаеш ли кое е интересното? Аз като не снимам, как карам по-добре, отколкото снимам. Е! Това със снимането е ясно, ама говорят и за моментите, в които снимам и съм пред камера. На стримовете карам доста по-добре. Не знам, на мен камерата ми влияе зле. Айде, приятна игра. Не играли се. Аз пуш моторетка. Не играме бордюра, който мисля, че ще бъжа просто. И не, не пипаш бордюри с такива работи, нали знаеш? Не знае. Аз тази формула, ако си мислиш, че съм накарал някога на бордюр. С нито една формула не е хубава да се качваш на бордюр. Напротив, с тая първата летя до байк в играта, може да си качваш колкото си искаш бордюри. Не знам, аз не смея. Защото знам какво може да стане, GTA е все пак. Да, аз вече на хубава. Може да се прекинеш. Така. Давай, завой повече, докато съм с мотор. Ти си с мотор ли, бе? Да. И как мислиш, че дръпнах толкова много? Че си леле! Няма да имаш вода 2 месеца. Стига, бе. Оле, тука се засичаме. Да, само лет не сме на контакт, така че няма значение. Оф, да бе, аз се чудя защо... Тракс! Давай! Не, то сега ще ме настигне с този Тракс. А, не, чакай, нервът.
Тракс или Неро е, наистина не знам. После аз не съм познавал контендера или... Неро е. Не, защото задницата на Нерото, нали знаеш, че има 10 различни апгрейди. Да, знам. Да ги направиш. Се обърка. Мале, давай, джипче. Той едва върви, брат. Айде, разко, те. Е, трансформ. Не виждах. Не се трансформирай. Кет. Айде, е болен. Добре, тука ще те скъсам. Да ми говориш така, Василе, че ще се притесня. Притесни се, давай, пожелавам ти го. Мале, защо са му толкова дълги и бавни скоростите на този кокет, ако не е тайна? Дори не знам за кой кокет говориш, стария, новия... Не знам. Знаеш, че... Не съм се напрягал да уча новите коли. Айде, аз се наиграх. Отивам да играя PUBG. Танка ли? Не. Той е зад мене, с какво си бе? Ще разбереш като те мина. Да, знам, че ще ме минеш. Започва с А. И не завършва на Р. Сентинел? Р! Какво? Втората буква е Т. Стейнър? Айде моторетката! Не успя да ме минеш. С какво беше, бе? Трейтър. Трейтър! Какво? Калеле, край! Аз съм богомолка. Да, виждам. Остани си такава бавна. Абе, това сте зади между мен и тебе ли ще бъде? Нияко. Останалите къде отидоха? Много, много назад. Виждам. Айде бе, брат, дай измени го тоя покук! Ето го, тук не е смяната. Не ме принуждавай да го карам това още. Много е неприятно. Така, добре, аз съм с читава кола. Ретро. Як моторо, загър загърдак. Ти ли сега взем мотор, бе? Як моторук, загър загърдак. А, да, но се удариш някъде. Чай да не кълна. Че кълни, преди кълни. Карма получи ти, сега аз ще получа. Мале. Проблем! Шифта ми бъгна! Не мога да сменя. Ето, отправи го. Брат, трябва да го наспамя като ми. Трансформа е много далеч! Чалям маза. Как си толкова бърз тоя буклук, бе? Така, един от най-лошите мотори, ама е добър на каране, така че... Мога да ти взема слипа и да се засиля. Да, и не е кола най-вече. Къде? Мале, да не получиш. Кади? Айде! Какво взе? Не, кади. Какво взе, бе? Не, кади! Стигате толкова информация. Не, какво си взел? Ужас, супер кола. Не е супер класическа. Бърза е. Ами то всичко много в играта е бързо. Ела бе, Сладур! Ще ти изпапкам! Няма да ядеш. Ти пак ще кажеш. Пак за нещо, Винсент! Аз получих! Генг кола! Не мога да кажеш, че Винсента е нещо особено добро. Да, ама... Добре, че съм набрал. Сега като трябва да спра. Аре бе, дай ми стрим, бе! Дявол! Маняй се от мен! Кой ще получи буклука? Не, Торнадо, GG! Име. Чакай, аз съм... Блиста съм, брат! Не мога да те разтигра! Не! Вземи тоя кърбуз! И аз се опитвам. Добре, да стигам те малко по малко. Сега ти тук ще набираш 15 часа. Вярно. Добре! Блистата for the win! Maybe. Трансформ! Много кратък беше, бе! Давай, трансформа! Трансформирай ме в нещо хубаво! Добре, аз съм с хубаво. Един. С какво си, бе? Бипни ме на полицейски. Добре. Чакай, че... Да не се усъкатя сам. Аз ще усъкатя. Аз съм стая новата. Ако помниш, дето отгоре е... Наскар колата. Виждам те, за тебе съм. Да.
Айде! Финиш лайн! Let's go! Ей, да ти е сухо, да ти е сухо! На тебе да ти е сухо! Това ще бъде кръг и ще има магистрала на края. Магистрален кръг. Моля! О, това колко дълго ще бъде и сега накрая цвък. Е, как магистрали, бе, уред ли сте, бе? А това не е магистрала. Не е магистрала, бе, пич! Обича, че минаваме по магистралата от страни. Обаче този трансформ на магистралата, колко е решаващ? Не знам, аз най-накрая мога да се облегна и да съм си спокоен, просто да си карам. Айде, братчето ми. Аз вече спечелих едно, така че надали това... Аз съм на първо място. Не, не, това не е задно първо място, аз съм на последно, лошо. Вече имам две победи, май. Едва ли? Аре, стигаме, карахте да го спамаш и изчупа W-то, което без това вече е изчупено. Аз го изпуснах лекичко. Опа. Айде, монстъре! Мръст на газ! Някои са взели АТВ-то с цел да са по-маневрени, ама... Бич, за какво ти е маневреност, като ти имаш скорост? Оп, и той се прекина в табела. Човека аз съм с... Пак и малумника, да бях взел Desert Raid. Що? Защото реши да направя най-голямата глупост, известна на човечеството, и това е с класа с открити гуми да блъсна такова знак. Получих да мотор. И познай кой се завъртя като блъсна знака. Защо го блъснах, като има човек. Да го заобиколя, нямам си идея. Има човек с курума и познай какво направи. Какво направи Анди Бул. Има много куруми, коя курума? Е, тая има атаката! То другите, за какво изобщо да ги споменавам? Защото те са брутални за рали. Ако можеш да караш и с по-лошите неща, ще се справиш. Леле, чакай, че тук катерия е Еверест. Аз не мога да карам, така че няма да коментирам. Нека да се опитвам, но все пак. Леле. Нека да съм се отказал нещо. Но това начало, просто мисля, че това беше топ 10 най-лошите ми начала някога. Уак, блъснах се в камък, който не се щупи! Стига, бе! Как те настига, малък бе, камък. Аз карам като бурсук. Еми, зомби чопъра не е много бърз нагоре по офроуда. Добре, аз ще те мина така любезно. Ай, пак ти казвам, забих се в някакъв камък, който по принцип трябва да се чупи. Аз се преобърнах, така че един приятно. Квит сме. Нищо, така или иначе... По-задна позиция на магистралата. Абе, да ти кажа, най-добре да си си направи да си получиш диванте. Това е, да. Опресор, кът не снимам, благодаря ти. Ама е наземен опресор, така че е самия там. Е, още по-добре, другият ти не мога буства, сериозно не знаеш. Да, но тук сме на завоите, не сме на правата. Абе... Да, и това го има, нищо. Да, не, пак бързо. Ама да ми го даде на клип, не да скапано състезание. На мен играта ми малко сега оттабна и ми спря двигателя, но въпреки това не се усети, предполагам, от хората, които гледат. Значи аз съм първи, защо се чудвам. Да, о, моторетка. Сувенира. Суверен, Василе, не суверени. Абе, аз му викам суверен по принцип на тоя. Така че... Мамба! Айде, черна мамбичке. Змия такава, давай, нищо, че си червена. Добре, аз съм в топ 3. Вторият е с не знам какво, но и той е доста бързичък, между другото. Какво кара крек? Я да видим. Мотор. Вие първите двама сте с мотори. Да, той е обаче с добър. Айде, не, къде е трансформа, той е давал ти, така е. Най отгоре. Автобус, приятно. Ето, за това ми даде опресо. Да, защото ти даде автобус. Виж, поне не на магистралата и сега ще ти е за кратък. Давай, карай го. Кратък ти е трансформа. Да, карам го. Ай, зависи кой е автобус, нали знаеш? Да, 53 км в час. Оле, стига с тая кола, бе. Мога 61. А ти си с турбус. Ау, добре, надявах се поне да е затворническия. Да, надявай се.
Крек, о, монстра вече е втори. Монстра, ще ми направиш обиколка. Някой искаш, ще ти направя обиколка. Сантус. Здравей. Да, спри се, качи. Ей сега, ако взема Кади, леле. Василе, майната ти, подметна ме и мене. Добре, че успя да се задържа. Нищо, аз ти взех трансформа. Ще те репортна. Брат, пребави са и смяната и всичко, защото те следвах, като искаш някакъв консуга, брат. Чай, забравих, че може и да не успя да го направя това. Брат, просто трябва да се бях изключил мозък. Изведнъж като се метна ти и аз се сетих, ама вече беше късно да сминам. Еми, понякога аз си изключвам мозъка, знам. Поне съм се сбързал. Аз съм се изключил мозъка през 90% от случаите. При мен е ти да снимам и да не снимам. Айде бе! Брат, ти си с Скодж, бе! Изтискам в името. Скодж, вика! Саскодж, вика. Не си с Скодж. Така, първа, какво получи? Полицейско? Не! Душата ме заболя. Аре да ми дадеш малко слипстрим, ако си добър човек. А така. О! Не, няма трансформа. Къде е трансформа? Леле! Това ми е топ спида, между другото, дори и с слипстрим. 89! Опитай се да завиеш поне. Да бе, ще завия, не се притеснявай. Типа ме изкара... Първия и това е с нещо бавно. Още е с полицейската, да. Пусни го то слипстрим, батко. Обещавам, че ако съм първи, ще ти дам победата, може би. Не ми трябва. Така. А, ей го, Рекси. Какво? Ще дойда. Ей сега. Кой е? Краси или Ланката? Краси. Оле, това ме настигна. Леле, леле, а така. Минете ме да получите букуци. Първия получи букук, между другото. Бъфъл Ес, дай му монстъра. Давам. Взимай ми от слипстрима, давай. Сега не мога да стигна слипстрима. Ето, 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 давай, давай, давам ти. Давай. Карам. Давай да се бустваме. Опа, дай, опа, опа. Лярник, ще се бусна на накой. Що бе, бърз си. Карай сега. Добре, карам. Взимай ми от Радо. Взимай ми от Радо. С 250 съм. Първите двама са с букуци. О да, о да, точно това исках да стане. Ако бях с малко по-бърза, кога щяхме да мога да стигаме до първа позиция? Да, знам. Айде, първи още мъничко ми трябва. И брат, не мога да го достигна. Нищо, той сега се сменя. Той получи супер кола обаче. Той получи супер кола. Ние двамата сме със спортни. Мхм. Ти си с 8F. Нищо, давай, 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 ние караме по-добре. Бръм. Аз ще взема слипстрим от те. Леле, тоя пас какво е, майко? То се заби. Мали, ако знаеш! Е, не мина. Какво ако знам? Ако знаеш как минах на половин милиметър и после се забих. Е, много рискувах. Смяна. То това е на финала тази смяна. Буквално финала е пред нас. Радбайк. Браво, монстъре. Еми, аз ще взема... Не, трето място. А, така, топ 3. Let's go. Добро състезание беше. Аз напускам. Сега ще се въртим около това. И е point to point. Тъй, излизаме леко на магистралата. Добре, пистата е супер. Така, оле, защо не съм с офроуд гуми? Айде, Корк, аз стига сме на първо и второ място. Уинк, уинк. Пожелавам, пожелавам. Аз съм на първо и на второ и така. Добре, супер. Ангел, нещо пишем. Айде! Оле! Скорости ли? Писта ми от тия скорости. Ехе, така му успирава. Ха. Добре, почти сме начало. Само ако си бях сложил и офроуд гуми, щеше да е прекрасно, ама... Никога не си само офроуд гуми. И ти е грешка. Айде, първи трансформ да видим.
джипка. Леле! Добре, че са моторите да ми дадат слипстрим. Не мога да повярвам, че с това нещо излязох на първа позиция. На това му даде формула, братле, и се обърна. Еми, тя като не е офроуд, формулата е трудна за каране на офроуд. Добре, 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 с този буклук ще задържа горе-долу в топ 10. А, чакай, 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 избързах. В този момент ми минаха 15 човека. Да. Айде, де! Къде е трансформа? Някой се завъртя? Ай, тука след завоя е. Ето го пича с формулата, гледай какво прави. О, не. Изяжда ни. Тука вземи хубаво чекпоинта, защото някой път не го дава. Ами... Ето, някой го изтърва! Аз го изтървах. Продължих напреде. Браво, Корк. Ама я гледай, каква кола ми дава, бе, брат. Някаква дето гумите и са по-криви, бе, брат. От кое? От зъбите ти? Всичко, брат. Оле-ле, чакай, че как се забих тука с всички, мотора просто не успя да спре. Много се бях засилил. Е, той мотора ми беше за два завоя! Моля, стига, ама, да е! Ама лоша кола ми дава по-лоша, разреш, няма какво да стане. Добре дошъл. На мене мотора ми го даде за... Време взех стрима. Половин сантиметър. Задръж! Леле как се игнах! Леле как се игнах! Аре, почвайте да се обръщате, бе! Не, ти много искаш. Обръщай се ти, Корк. Какво пречи? Не, нямаме, минаваме, бе. Не. Той картата не знае нашия. Де да знам, бе, не играчите. Трансформ. Охо! Еле, колко трудно нещо ми даде! Ле-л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 е
Въй на косъм, въй на косъм. Не знам за какво направих това. Аз съм втори. Мисля да лефнах. А, защо бе лош? Не, мисля първо да лефна играта, брат, и да не гледам повече в този умрелия сървър, брат. Нищо, аз съм си виновен. Корка се разрева! Нищо, аз съм си виновен. Миля, не почи корка. Не, аз съм си виновен, няма какво да си говоря. Кво направи? Няма да коментирам. Без коментар към репортера. Ох, защо тази кола точно тук? Ооо! Добре. Само да излезем на пътя сега. Сега. Първия с какво е? Не знам. Но се бави! Ууу, ще го изям! Давай, количке! Остава, бе, брат. Какво се случва с този сървър, бе? Ей! Пича, не мога карам. Искаш едно пълно за 1000 лева, бе? Коско. Вой, това е. Дай. Аре де. Е, стига, човек! Дава ми най-бързите неща за 2 сантиметра! Привет, твоята семка, умряла, клавиатурска, убита. Няма да коментирам. От живота смотана. Маля, как ще струша коя трота след малко? Не се шегувам, брат. Щупия. Той двамата... Не, той е с по-добра кола. Но той се удари, къде е финала? Оле, той има още 20 чекпоинта до финала. Добре, значи нищо не се знае. Ретро? Но доста бързо ретро кола. Той изостана, не знам какво получи. Това е знак. И пак, бързата кола е за 2 завоя. Аз няма да коментирам. Палер. Гадното джипче. От всички джипове е най-лошия. Е, тука съм само напред до финала.
Не! Е, това не трябваше да става. Е, това не трябваше да става. Добре, добре, добре. Взимам си победата, взимам си победата! Най-после, айде! Отпушихме загубите! GG, мачкай! Пред днес като цяло бях почти винаги в топ 3. Даже, имаше ли изобщо състезание, в което не съм топ 3? Не се сещам. Важното е, че се получиха доста добре и бяха забавни. Ако и на вас са ви харесали, щупете лайк бутона, оставяйте по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!